Ето ти го снимаш. Ти се сетиш на ноември месец и два църкаш. Да, бе. Ноември месец, кой да правиш? Чеки сега тук да снимаме водата първо да се види. Водата е... Ето това е вода. Това е камък. Това е камък на земя. Измит камък, който се вади в общи линии. Ако искаш кози окрани ти да. Да, без кози крак там. Е така се вади. Ето така да снимаме оправданията. Я да видим тук другото оправдание, как тръгва чешмата. Ето така тръгва чешмата. Само се моли да не гръмне някъде. Защото ще тръгне добре. Кранчето отворено, вижда се. Ето близо план. Кранче отворено. Да, да, с усмивка става цялата работа, защото наистина е забавно. Всичките ни оправдания са крайно забавни. Видим за колко време ще успеем да пуснем водата, при положение, че отпреди малко се подгрява. Отпреди да видим камъните. Дали изобщо ще тръгне. Забръсна ми цивката. Нормално. Сега ми се струва, че верно няма ти стигна чувалите. Замръзнаме това на земята. Ако отдолу, да върви просто. Може би няма да успея да покажа на света как се размразява чешма. Отвратително. Не бе, миналия път тръгнаха, ама не беше май толкова. Не беше толкова замръзнало. Махна. Не бе, през... Това е замръзнало долу си в земята. Не, да, това е замръзнало, защото е... Че, оня ден беше минус, не си грало се. Да. Ама то не, сега че е много топло. И сега около 5-0-та е. Е, 0 пише. Може, там, може и по-малко да. Да не е 0 вътре в магазина, не знам. 15 грало се е колата, като е първо. Ще го запалвате, ще го запалвате. Да не стопи само тръбата, нещо да се пукне, да я знам. Добре, ареше да минем след малко, като да видим резултата. След колко време ще стане.